Он е! Това е призрака влогър! Натисни камбанкото! Днес съм дошъл да правя глупост явно. Хладилника ми е изключен. You know I mean business. Имам гняв в сърцето си, балсам по устните си. Готов съм за този клип. Тренер! Снима да вляза. Как се надъхвам, за да прекарам за детски играчки? Unbelievable. Чета сценария, защото този клип трябва да се случи на всяка цена. От 2 години искам да го направя. Тогава сабскребнах на канал за детски играчки. А, то скачил клип, окей. А, руски филм от 50-те. А, Барби кемпер за мечтите. Точно така, в този клип ще се подиграваме на играчки. И за да не го маркира YouTube, все едно е за деца, ще приказвам малко скучни неща. Идеологията на Слава и Жижек е право пропорционална на тази на Хегел. Вследствие на авторизирания марксистски обект, имаме неавтономна социо-економическа обстановка, която просто няма как да просъществува в подобни... Всичките 8 сложни думи, които знам, ги вкарах в едно изречение. Той клип ще го изрежа и с него ще се опитам да завърша магистратура. Предварително искам да кажа, че знам, че това са детски играчки. Знам, че това са реклами на детски играчки и те са насочени за деца. Обаче е забавно да им се подиграш като възрастен. Чакай, аз забравих. Аз имам нов булшит. Че? А? Шапка на пилот, човек! Аз съм сигурен, че ако бяхме 2009-2010 година и аз ги гледах тези реклами по Jetix, аз щях да ги искам тези играчки. Когато носех у нея фалшивите хилис, дето булдозер ги набраха с колелца да отдолу, щях да ги искам тези играчки, нямаше да кажа на нашите естествено, и те щяха да ми вземат ефтино лего, костенурка нинджа и отгоре пише Шрек. Сетих се за Jetix, сетих се за хилис и им гледах рекламата, човек. Свършва даскало и те излизат и са таки слаааа. Моето даскало излязоха и след 4 дена ги забраниха, човек. Не може да се парзаляш. Улиците са разбити, не може да караш на улиците. Има играчки динозаври, има роботи, има коне, има всичко, човек. И всичките се представят все едно са гениални. Това е робот за 30 лева. Той няма как да не е буклук. Не може да излезе от лабиринта, обаче те фейдват клипа да изглежда все едно го е направил. Готови ли сте? Сега ще направя задно салто. А? Яко ли стана? Очите на робота светят червени, той е тръгнал за кръв, тръгнал да убива собственика си. За щастие е прекалено глупав и не може да излезе от лабиринта. Робота ще е такъв Kill, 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 kill. И оня просто ще го завърти и той ще се блъска в стената, докато му свършат батериите. Kill, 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 kill. Не може да реши лабиринт, обаче ако си биеш децата, той звъни веднага на закрила на детето. Казах ли ти да изчистиш стаята? И ако някой приятел има такъв робот, може да ги нагласите един срещу друг да се бият като питбули. Така залагайте пари отстрани. Дръж го! Хвани го! Откъсни му копчето! Робота се казва Maze Breaker и слогана им е Твоето въображение, нашата дестинация. Може би трябва да го сменят на прави няколко неща горе-долу. Обаче съм много уструмен. Хи-хи-хи, що не минава в лабиринта? Хи-хи-хи-хи-хи. Едва му сменям кучка. Ако се щупи фасумката, ще трябва да викам пожарен. Открих един вид играчки, който всъщност е префарцунена пръвсмокачка. Играчка, която децата да ползват да се събират мизериите. Пръвсмокачка, обаче динозавър. Някакъв динозавър, който е супер непрактичен, трябва да го хващаш и тъй и да го държиш по някакъв специален начин. Вижда се, че детето е супер объркано, човек той не знае какво става. Такъв, дали трябва? А? Написали? Handle controls all the action. Какъв екшън? Ти имаш динозавър, който е с дръжка и прави етей. Вързал съм си мартеницата за шието. Мартеница controls all action. Окей, готови ли сте за другата ми идея? Пръхосмокачка. Само че камион. Здрасти, аз съм Дъсти събирача. Обичаш да правиш бъркотия всеки ден. Събираш си всичките бокуци, той преяжда и ги изсипваш пак. Ох, претъпках се, да разтоварим! Дъсти, какъв е смисъл да си събирам буклуците, като след една минута ще ги изсипиш пак? Това са трите герои, човек. Прометей, на скалата, всеки ден му ядат от черния дроб. Сезиф, вечно ще си бута камъка нагоре. Дъсти събирача, събира легота и ги изсипва. После дават лицето на майката, се едно това ще ти продаде играчката. Вау! Детето ми наистина почисти с Дъсти събирача. Аз мразя децата си, не искам да чистя след тях. А тя изглежда се едно е видяла Полтергайст, човек. Това ли клашера да отиде да разнищи тази мистерия? Призракът на Дъсти събирача? Компаниите, които ги произвеждат тези играчки, как им се случват срещите ми е много интересно. Събрах ви, защото спешно ни трябва нещо. Новия ни продукт
не се продава. Кофа! Новата откачена игра е тук. Слагаш кофата на главата и биеш. Последният, който се загуби слуха, печели. Какво правят децата сега? Гледат влогъри. Не. Танцуват? Да. Окей. Чакай малко. Окей, имам го. Един дисплей. И отпреде две чаши. Чашите са пълни с боя. С някаква токсична боя. На дисплея се пускат танци и ти ако не ги направиш както трябва, пиеш от боята. Отсвети танца с новата настолна игра. Запомни движенията и спечели или изпи чаша пълна с боя. Кой ще стане мастър на танците? Кой ще ходи в спешното да му помпят стомаха? Играй и разбери! А това, където родителите ще направят всичко, само не и да ти вземат истинско куче. Ще ти вземат и така простотия, ще похарчат 30 лева само за батерии, но няма да ти вземат истински дакел. Никакъв шанс. Гледаш рекламата и се личи колко много време са отделили дакела да не се блъска в някакви предмети и да не прави малфанкшън. Не знам, човек, ако бях малко силно, ще искам така простия. Сега го гледам, единственото, което искам е да бъде акордеон. Ако беше акордеон, ще е много по-смешно, ще е много по-яко, човек. Галиш му носа, почва да свири полка. Бомкате. Толкова се опитва да го направя, че е истинско куче, че са му сложили функция. Понякога е изморен и няма да следва заповеди. А дали знае, че някои хора си бият кучетата? Кой е най-готиният тренд на годината? 3D маникюр, разбира се! Смешно е как рекламите за момичета са останали в 2009 година, когато тинейджерите се облича край така и слушаха Кеша. Времената се смениха, чичо. Вече има татуси, носят чисто черно, ще кажа, че си кринч. Лакирай си ноктите в розово, залепи брокат и отгоре сложи сърчица. Днешните тинейджери са си лакирали на пръстите депресия. С две удивителни накрая. Те не искат да слушат за буркати и за някакви... Кой е най-новия тренд? Да пушиш цигари зад даскало! Вече можеш сама да си направиш 3D маникюр! Въпросът е, дали трябва да си правиш 3D маникюр? Дали е морално да си направиш 3D маникюр? Защото после порастваш, имаш и такъв маникюр. И аз нарочно ти давам здрасти, след като съм си бъркал в носа. О, здрасти, аз съм Цветослав. Наистина ли са видели черния цвят? И са си казали, а да, реклама за 13 годишни момичета, черно ще стане. Това прилича на някакво чудовище от Библията, брат. Той имаше 8000 зъби и 4000 очи, все виждащият. Това като го обърнеш наобратно и изглежда като изчадие. Той на нокет изглежда, сякаш е имало нещо там преди и някой го е дъвкал един час и после това е резултата. Обаче най-голямата играчка е книгата. Чарлз Дикенс, A Tale of Two Cities, прочетено от Светослав Цонев. Повест на двух града. Един е спортна и храм. Мога да чета на руски, мога да чета на английски, мога да чета на български горе-долу. Аудиокнигите, защо не ма викнат аз да чета книги, окей? Okay? Why don't you call a health, Mr. Darny? Why don't you give your toast? What health? Видях супер много играчки и 90% от тях бяха непрактични. Обаче е тая, дъвчещия Чарли. Човек, може да я ползваш за супер много неща. Може да го пълниш със слайм и да прави балончета. Може да го ползваш като грайндер, зареждаш го, въртиш, излиза на ситно. Пълниш го с кайма, завърташ, правиш наденици. Какво повече искаш, брат? Мишок! Не просто мишок, а преследване на мишок! Играйте, улови мишока! Това всички сме го играли, обаче другата версия, която не е улови мишока, а улови хлебарките. Хвани всички хлебарки в апартамента и печелиш. Но ако не ги уловиш всичките, те ще снесат яйца и ще трябва да обезпаразитяват целия блок. Улови хлебарките! Играй пак и пак! И вместо с метла, ние сме играли с чехла, с книга. Да, играчка също ми хареса. Нищо, че лъжат. Виж новия супергерой Армстронг. Изглежда като скала. Изглежда като труба с царевица, брат. И естествено, щом децата се забавляват с нещо, възрастните трябва да дойдат да го развалят. О, Стреч Армстронг се разтяга. Не е когато го залея с горещо улово. Не е когато му пробия стомаха с огнено топче. Яка играчка е. Не прилича на скала, прилича на възрастен треньор по борба. А какво от това? Разчетни го във всички посоки. Той винаги се връща в оригинална форма. Естествено, има играчки и за възрастни. И не прекарам за дилдата. Какво си представяте, като чуете джакузи? Скъпо, нали? Яхти, шампанско, мацки. Какво си представяте, като чуете надуваемо джакузи?
Точно така. Тук се опитват да направят надуваемото джакузи да изглежда все едно е рай. Това е надуваем басейн за деца, само че възрастните се преструват, че е за тях. Нашите много харесват надуваем басейни. И аз знам колко е малко това нещо. Мога да се представя колко малко пространство е и как краката им са е така на тези хора. Ти какво прави уикенда? Може да ми пътя? Я че малко на мръстрани на джакузито има една кана, където да пикаят, защото да не пикаят в водата. Да, много хубаво така в джакузито. Ох, трябва да чето тулет на брата и седно. Леко да не опръскаш пак, моля те. Е, той е тука, той не спазва правилото да пикае в каната. Виж го как гледа. Се оглежда такъв. Сега ще го... В крайна сметка, това е малко по-сложен и малко по-голям леген. И те се опитват да го изкарят, все едно филтрира водата. Водата минава през електромагнитно поле. Водата се пречиства и електролитите отиват наляво, докато ионите отиват надясно. Глупости, брат. Това е леген за 200 лева. Доколко градуса мислите, че може да се стопли водата в джакузито? 25 градуса по Целзи, 30 градуса по Целзи, 40 градуса по Целзи. 40 градуса по Целзи. Аз чудя, що са толкова близко един до друг, пък те просто правят супа. Краката им са в гореща вода, бълбукат като на пилешка супа и те слагат чубрица. Може ли сута? Да, благодаря. Те имат и външен басейн, обаче предпочитат да се къпят в малкото надуваемо джакузи. Може би защото... Външният им басейн изглежда като този в зоопарка. Дето се къпят крокодилите вътре. Искам тук да ги направя, не да ходя в Лондон. Влизаме от вас, правим трап, бригада нов дом. Това е машина за сладолет и ме издразни човек. Защото продават мечти. Всеки иска да може да се прави вкъщи сладолет и захарен памук. Те продават пластмасови бокуци. Някой да ми обясни кадъра между това, където прилича на мозък и сладоледа. Къде е кадъра? Къде е кадъра, в който ходите до супермаркета да вземете истински сладолет и го разменяте? Искам да поговорим за кутиите, човек. Тея фотошоп кутии. Аз не съм гений по фотошоп, ама какойто и нещо, брат. Какойто и. Ако кутията изглежда така, дай ми го без! Аз ще се го нося в найлоновата трубичка или под ръка и така. Ще стана ми интересно и намерих истински клип на някой, който прави такъв сладолет. И те са изпуснали да вкарат, че 3 минути въртиш. Два пъти. За да излезе и толкова с малко сладолет, който изглежда сякаш е яйца с лед. Подаваш палец нагоре, брат, аз виждам, че не ти харесал сладоледа. Става сладоледа, загребва си. Like and subscribe! Барби, корпорацията, нали знаете колко е голяма? Еми човек, тя е още по-голяма. Има всичко, брат, има детегледачки, има космонавт, Барби ногти, Барби плува, Барби на Рамадан, Барби Ханука, Барби на Коледа, Барби трафик на хора. Те продават кон и изглеждат супер. Коня на Барби се храни и дори танцува на весели мелодии. Ти нали знаеш как ще реагират момиченцата, като видят, че можеш да си викаш Барби коня и той идва към тебе. Кончо! Трябваше да изгледам други видеа, за да се сетя, че... Този кон е робот, брат. Hey, Dream Horse. Естествено, той се движи както се движат всички роботи. Чакай малко да пина от Фанта. Гъл, реклама. Между другото, Фанта имат нова Фанта. Tropical, или както я наричат в магазина Зелената. Имате ли от Зелената Фанта? Имам, да, отзади. Ходих в 4 магазина и нямаха Фанта, брат. Спих тебя, какво нас? Накрая намерих. И си взех и един хляб. Фанта има ти сега игра на приложението на Coca-Cola, ако регистрираш кода под капачката, не тос, защото тос е моя, ама твоя като го регистрираш и разбираш дали печелиш още тогас. Айде, лайк и сабскрайб. Като обобщение имам само един въпрос към хората, които създават играчки. Какво си мислите, брат? Пред мен, когато китайците направиха у нея играчки телефони, I love you! Това е пик, който няма как да се мини по-нагоре. И от тогава почнаха просто хора да се чуят какви простоти да измислят. Пит повръща. Той повръща топче и ти трябва да търсиш същия цвят в повърнята му, която е слайм. Не, няма нужда. Не, мерси. Не. Гадно, но забавно! Снеси или щупи яйцата. Децата имат въже и трябва да вдигнат яйце и да го занесат до гнездото, докато са облечени като кокошки. Спрете да пушите DMT и да мислите играчки за деца. Кой кошмар е дал идеята на тая игра? Пит повръща, брат!
Ти лут ли си? Мега откачените играчки, брат. Някакви такива, все едно ги е мислил Савадор Дали. Прераждането! Новата тренди готина игра. Излез от вуловата земя и се опитай да спреш времето, преди да те нападнат мравките. Прераждането! Гадно, но забавно! Защо снимам, докато го сгъвам, бе? Айде, чао!